Добро утро с първите за деня новини по света у нас. На косъм от трагедия в Русенско, пожарникари спряха течна газ от цистерна на гарата в Борово. Районът е бил отцепен от полицията, движението на влаковете временно преустановено. Местните хора са били евакуирани от домовете си, а служители на вътрешното министерство са дежурили цяла нощ на място. Подробно си очаквайте малко по-късно от нашия репортер, който пътува към мястото на инцидента, Теодор Стамболиев. А сега продължаваме с останалите новини. 1959 нови случаи на заразени отчита единният информационен портал днес при направени 6113 PCR теста. Това означава, че малко повече от 32% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Варна, Пловдив и Хасково. Излекуваните през последните 24 часа са 2575. В болница остават над 7000 пациенти, 570 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 191 души. Очаква се днес да стане ясно дали ще бъде удължен срокът на действащите противоепидемични мерки до края на месец януари. По предложение на здравния министър и щаба, те трябва да останат в сила, за да бъде намален натискът върху здравната система. Предвиждат се и изключения, като връщане на учениците от 1 до 4 клас в училище от 4 януари, отваряне на детските градини и яслите, работа на културните институции с капацитет до 30% и до 50% заетост на местата за хранене към хотелите с въведен вечерен час до 22 часа. За целта държавата ще трябва да осигури нови 250 милиона лева. Депутатите гласуват предложението на кабинета за сключване на споразумение за заем между Европейския съюз и България по инструмента Шюър. Максималният размер на средствата, които страната ни може да получи по него, е 511 милиона евро с 15 годишен максимален среден срок на падежа и 18 месечен срок на разполагаемост. По данни на Финансовото министерство, сумата е достатъчна за подкрепа на близо 5000 работодатели и запазване на 140 000 работни места. Заемът, поискан от България в началото на месец август, ще допълни националните усилия за преодоляване на COVID-кризата и на социално-икономическите последици от нея. И сега към инцидента в град Борово, община Русе. Нашият репортер Теодор Стамболиев е на място. Теодор, здравей! Какво се е случило? Очакваме от теб повече подробности за този инцидент. Добро утро! Миналата вечер от тук е преминал влак с 16 цистерни с газ пропан-бутан. Спрява за изчакване на други влакове, но машинистът е усетил изтичане на газ. Веднага е извикал пожарната, която е пристигнала за броени минути. С риск за живота си пожарникарите са открили теча в една от цистерните и са успели да го ограничат. Но въпреки всичко, районът около гарата, която се намира почти в центъра на града, е бил отцепен за няколко часа. Близо 300 души са били помолени да се евакуират максимално далече до уточняване на пълните щети и повреди. За момента ситуацията е спокойна и от тук само преди няколко минути вече мина пътнически влак. На място има все още пожарна и районът е отцепен. Продължаваме да следим ситуацията. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор Стамболиев, за предотвратения инцидент с товарен влак на гарата в Борово в област Русе. И отново към темата с коронавируса. Все повече европейски държави се готвят за началото на масовата вакцинация на населението срещу COVID-19. Германия планира то да започне на 27 декември, в случай, че вакцината на Pfizer и BioNTech бъде одобрена на 21-ви, както се очаква. Страните от Европейския съюз вече изявиха готовност да започнат имунизациите едновременно, но не всички членки на общността са готови това да стане. През последната седмица на декември трябва да започне вакцинацията и във Франция. Това обяви премиерът Жан Кастекс, а в рамките на първите между 6 и 8 седмици от началото на кампанията ще се вакцинират приоритетно възрастните хора, тези от други рискови групи и здравни работници. В Съединените американски щати, където от понеделник е достъпна ваксината на Pfizer, очакват до дни да бъде разрешена употребата и на другата американска разработка, тази на Moderna.
Джо Байден, който трябва да встъпи в длъжност през месец януари, ще се вакцинира през следващата седмица. Планът на избрания за президент демократ е в рамките на първите 100 дни от мандата му да протече масова имунизационна кампания. Съединените щати са най-засегнатата от вируса държава в света. Заразените са около 17 милиона, жертвите 308 хиляди души. А над 60 милиона американци се готвят за най-голямата снежна буря от десетилетия насам. От Колорадо до Мейн предупреждение за опасно лошо време и навявание в сила за 14 щата. Очаква се снежната покривка да надхвърли 60 см. Кметът на Нью-Йорк Бил де Блазио призова гражданите да си останат по домовете. Лошото време вече стана причина за затваряне на ключови пътни артерии. На места е спряно и електричеството. Връщаме се у нас. Откриват ски сезона в Банско без специална програма заради извънредната епидемична обстановка. 7 от общо 17-те писти в курорта са отворени. От днес работят и всички зимни съоръжения. 1 метър сняг и строги мерки за безопасност ще посрещнат туристите на пистите. До 8 души ще се допускат заедно в кабинковия лифт след щателна дезинфекция и при отворени прозорци на съоръжението. Ограничение за броя на туристите е в сила и при ски гардеробите до 15 души. Ски училищата ще работят в групи до 10 човека, като температурата на всеки от тях ще се мери преди началото на урока. Полезна информация за пътуващите днес. От 9 до 16 часа и 30 минути движението по автомагистрала Хемус от 38 до 39 км в посока Варна ще се осъществява в аварийната лента заради ремонт на асфалтовата настилка. Карайте внимателно и по автомагистрала Тракия. До 17 часа днес движението от 55 до 90 км в посока Бургас ще се осъществява само в една лента заради освежаване на пътната маркировка. А на финала нещо любопитно от съседна Турция. 14 овце, кози и 3 агнета штурмуваха сградата на общината в град Невшехир. Безпризорните животни бяха забелязани на охранителни камери, а общинските служители се оказаха принудени да тичат след стадото в опит да го изведат навън. Комичната ситуация продължила няколко минути, след което овцете били заловени и предадени на стопаните си. Остава загадка само как са стигнали от покрайнините на града до общината и защо са решили да влязат именно там. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. След секунди вижте и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад и видимостта в западните райони на Дунавската равнина и в Горно-Тракийската низина временно ще се подобри. Максималните температури ще са между 6 и 11 градуса в югозападните райони, където ще преобладава слънчево време до 13 градуса. В планините ще бъде слънчево, ще духа до умерен по високите открити части временно силен вятър от запад-северозапад. Максималните температури в курортите от 3 градуса на леко, около 8 в Боровец и Пампорово и до 10 в Банско. Поглед и към времето на континента, сняг ще вали в Европейска Русия, както и в северните райони на Скандинавския полуостров. Проливни валежи ще има в много райони от Западна Европа. С облаци и мъгли ще бъде в много райони от Източна Европа, а също и на Балканите. Слънчево ще бъде само в западните части от полуострова. У нас до събота времето ще остане почти без промяна. В много райони в равнините, низините и котловините ще имат трайни мъгли. Около и след обяд, както и в планините и планинските райони, ще има и слънчеви часове, като повече ще са в петък. В неделя и понеделник се повишава вероятността за слаби превалявания, предимно от дъжд, които с очакваното застудяване в Северна България е възможно да преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден, а сега към Христина.